Здравейте, колеги! Казвам се Силвия Робова и съм координатор връзки с медиите на Гражданско движение Днес. Движение Днес и социологическата агенция СТАТ ще дадат съвместна пресконференция на тема нагласите на столичани към промените на правилата за паркиране в центъра на столицата. Иво Желев ще представи резултатите от социологическото изследване, проведено в периода 14-21 август 2012 година. Да ви представя участниците: господин Иво Желев, управител на агенция СТАТ, и госпожа Галя Николова, координатор от Днес. 69% от столичани не одобряват предвидените нови цени за паркиране в синя и зелена зона. Цената от 2 лева за 1 час престой в синя зона е неприемлива според 71%, а за 1 час престой в новата зелена зона не одобряват 60% от столичани. Това показват резултатите. Има проблем ли? Да, ще ви се раздаде накрая. Няма проблем, колежката ще ви ги раздаде накрая. Това показват резултатите от проведеното в периода 10-17 август анкетно проучване сред 1303 пълнолетни жители на град София. Давам думата на господин Желев да представи изследването си. Благодаря за представянето. Уважаеми журналисти, казва, нашата агенция по няколко причини беше много интересно да проведе това изследване. Първо, защото си давахме сметка за голямата обществена значимост на поставената проблематика. И второ, защото сметнахме за подходящо в случая да използваме един малко по-различен, не бих казал екзотичен, но не чак толкова често използван метод за провеждане на анкетно проучване, каквото е онлайн анкетата, какъвто е онлайн анкетата. И за да изпреваря всички въпроси, свързани с представителността на подобен подход, бих искал да кажа, че при степента на проникване на интернет в София и при обхвата на канала, който ползвахме, именно сайтовете от групата Dark Web, счетохме, че така сме на прав път да направим нещо като експеримент и бих отишъл още по-далеч. Смятам, че който и по какъвто и начин да проведе изследване по тази тема и с същите или подобни въпроси, би получил сходни резултати. Ако имате въпроси, разбира се, по методиката, аз след това съм готов да ги обсъдим. Сега конкретно върху данните, надявам се, че вече ги имате или всеки момент ще ги получите останалите от вас. И затова не бих искал да цитирам кой знае колко дяловете и числата, които сами можете да видите, колкото да обърна внимание, да акцентирам върху някои факти, да направя някои изводи. Какво по-скоро проистича от тези числа. Както ви казах, темата е изключително интересна и ние получаваме едни от най-високите дялове информирани по някаква тема изобщо. Около 94% от анкетираните твърдят, че са напълно или отчасти запознати с промените, свързани с наредбата за паркиране. Както и Силвия преди малко каза, на практика е налице един консенсус, едно квалифицирано мнозинство от столичани, които са срещу промените във всички техни аспекти. Става дума за максималното време за паркиране, за 1 час престой в зелената и съответно в синята зона, за времевата валидност на двете зони, до голяма степен и за изискванията към живеещите в двата цветни района. Единствено, така мненията са малко по-балансирани, що се отнася до промените в реда, преференциите за хора с увреждания и техните автомобили, но там вече мненията малко се размиват и така, едните казват, има много преференции, други казват, напротив, преференциите не са достатъчно и по принцип хората адмирират това, че все пак има някакъв олекотен режим за зависимите хора, за тези, които не могат без своите автомобили
и са в такова затруднено положение. Иначе, повтарям, всички аспекти, свързани с промените в наредбата, събират недоволството от 50 и няколко до 70 и няколко процента от анкетираните. Още по-голям е дела на негативните мнения. Той достига и надхвърля 80% по отношение на някои аспекти, свързани с безплатните публични паркинги. Така, например, както ще видите, над 3/4 от анкетираните не са удовлетворени от местоположението на паркингите, 84% не са удовлетворени от техния капацитет, 89% не са удовлетворени от броя им. Защо това е така? Отговора на този въпрос е пределно прост. Столичани виждат, очакват тези промени да бръкнат много дълбоко в джоба им и да ги вкарат в много сериозни допълнителни разходи. И разбира се, никой не желае да плаща повече, особено когато е на мнение, че не получава срещу това достатъчно добри услуги. Това го няма в данните, които са ви раздадени, но ако сега столичани плащат средно 31-32 лева за талони и СМС-и за паркиране, мнозинството от анкетираните очаква, че разходите им ще скочат тройно до 92-3 лева при новите условия. Да не говорим, че за определени групи от жителите на София повишението ще бъде много по-голямо. Така, например, една част от хората, които живеят и работят в центъра, а също така много голяма част от тези, които живеят в периферията, но работят в центъра, очакват за тях месечния разход да стане от порядъка на 150 до 180 лева, което сами виждате, че е нещо много чувствително. Дори хората, които сега работят и живеят в периферията и на практика инцидентно посещават център, или поне много по-рядко от останалите, очакват, че това, което плащат за паркиране, ще нарасне от около 14 лева към момента до 43-4 лева, т.е. отново тройно. Така че за никого в финансово изражение тези промени не вещаят символично нарастване на разходите, а напротив много чувствително. Има групи, които са силно засегнати и други групи, които се чувстват по-слабо засегнати от промените. Като цяло негативно засегнатите са 65% от гражданите, а позитивно засегнатите около 14%, като за позитивно за облагодетелствани се смятат основно хората, които живеят и работят в центъра, и тези, които не ползват автомобилите си, и така позитивни очаквания имат в по-голяма степен пенсионерите. Що се отнася до всички останали активни групи, там степента на недоволство и очакванията за това да бъдат засегнати негативно са много по-големи. Особено засегнати се чувстват хората, както ви казах, живеещи в периферията и работещи в центъра, които очакват най-голям скок на заплащането за паркиране. Хората на средна възраст, т.е. между 40 и 60 години, и тези, които до сега плащат големи суми над 30-40 лева на месец. Какво биха предприели столичани в резултат на предвижданите мерки, предвиждания нов режим? Най-голямата част от тях твърдят, че ще избягват платените зони, особено разпространено е това мнение сред хората, които живеят и работят в периферията. Т.е. те все по-често ще посещават центъра с автомобилите си в времето, което се плаща за синята и зелената зона. Разбира се, ще се увеличи, или поне за сега хората декларират, че ще ползват повече градски транспорт. Дела на тези, които ще си извадят стикери за паркиране пред дома, не е чак толкова голям, под 10%, но така смея да твърдя по данните, че повечето хора вече
са го направили, и тези, които възнамеряват да го направят така в непосредствено близко време, не е чак толкова голямо. Според мен е важно да се отбележи, че има доста сериозна протестна нагласа срещу мерките на Столична община. Малко над 1/3 от анкетираните, всъщност 32% и половина, са категорични, че ще протестират, без да се уточнява, разбира се, по какъв начин, но са така по-крайни в това становище, докато 1/3 отговарят с по-скоро да, че биха участвали в някаква форма на протести. Ето отново виждате, като сумираме двата дяла, че отново се събира едно така почти квалифицирано мнозинство от 2/3 от софиянци, които в случая са готови на протестни действия. Един друг аспект на запознатостта с проблема и на реакцията срещу него е така степента на информираност за това, че Движение днес е внесло жалба в съда срещу предложените промени. Точно половината от анкетираните знаят, че това е факт. Сега лично за мен не е ясно дали това точно се асоциира с движението или по принцип с някакъв натиск от страна на граждански организации и обединения. Но така или иначе това е един доста висок процент, като разбира се най-информирани са хората с най-голямо медийно потребление, така по-активните, също така хората в пенсионна възраст и тези, които очакват, че промените ще ги засегнат негативно. Тоест има някаква комуникация между движението, другите протестиращи организации и потенциалните потърпевши от влизането на промените в сила. По отношение на очакванията какво ще стане, каква ще бъде съдбата на промените в регламента, тук мненията също се поляризират, доколкото 37% са на мнение, че каквото и да се случва, тези промени ще останат в сила. 38% от анкетираните очакват, че след продължителни бурни протести, тези промени най-вероятно ще бъдат отменени или поне смекчени. Може би интересно, че протестната активност е най-висока сред групите на жените, пенсионерите, негативно засегнатите от тези, които смятат, че промените ги засягат негативно, и хората с големи сметки за паркиране. И докато за последните две споменати групи, нали, това не е особена изненада, така активността на заканите на жените и на пенсионерите за мен лично са интересни, доколкото все пак жените карат по-малко, също така и пенсионерите. Но може би недоволството от промените в наредбата за паркиране кореспондира с други аспекти на недоволство на гражданите на столицата, а може би и не само на столицата, и затова получаваме тези по-високи числа. Аз бих се ограничил с това резюме по данните и с удоволствие ще отговоря на въпроси, ако са ви възникнали някакви неща. Благодаря. Преди това давам думата на госпожа Галя Николова да запознае колегите с инициативите на днес около новата наредба за паркиране. Здравейте, колеги! Знаете, че на 4 юни тази година Гражданско движение днес стартира своята инициатива "Новите правила за паркиране в София, рекет и беззаконие над гражданите". В същия ден внесохме в Софийски административен съд иск за отмяна на наредбата за организация на движението в Столична община, но все още не е определена дата за заседание. Според Гражданско движение днес наредбата е дискриминационна. Тя стоварва проблемите върху гражданите, без да решава всъщност проблема с паркирането. Така че ние заставаме зад протестите на гражданите, въпреки че не ги инициираме, но когато
те отстояват своите права, ние ще бъдем неотменно до тях. Убедени сме, че промените засягат всички граждани, както живеещите в центъра, така и работещите там. Освен това и гостите на столицата също. Смятаме, че проблемите в наредбата трябва да отразяват общия интерес, да са в синхрон с българското законодателство, да отчитат архитектурните и инфраструктурни особености на града, както съответно и покупателната способност на населението. На 17 юли стартирахме подписка за отмяна на наредбата, а малко по-късно, в началото на август, предупредихме за зараждащо се гражданско недоволство и Гражданско движение днес апелира към столичните общински съветници да отменят и преразгледат наредбата и чрез диалог с гражданите да пристъпят към изготвянето на нова такава, след което да бъде гласувано и в тази нова наредба противозаконните и спорни текстове да бъдат избегнати, защото точно те предизвикват гражданското недоволство. Междувременно, докато ние провеждахме нашата подписка, беше инициирана още една от живеещи граждани в центъра на София, които са обединени във Фейсбук група "Не на данък паркинг за живущите в зоните за платено паркиране". Те, освен подписка, организираха и редица протести. Вие знаете за тях при паметника на Патриарх Евтимий, а по-късно и на площад Славейков. На 20 август беше проведена в Столична община работна среща на Гражданско движение днес и Фейсбук групата "Не на данък паркинг за живущите в зоните за платено паркиране", на която отново протестиращите граждани настояха за отмяна на наредбата. Беше постигнато споразумение, бих казала, или решение тези всички правила за синята и зелената зона да бъде отложено влизането им в сила до 1 октомври и да бъдат внесени исканията на протестиращите граждани. Исканията бяха внесени от Гражданско движение днес и представители на споменатата Фейсбук група на 22 след обяд в Столична община и те ще бъдат разгледани на извънредно заседание на Комисията по транспорт към Столичен общински съвет в понеделник на 27. Същия ден, когато внесохме исканията, гражданите временно прекратиха своите протести, което доказва тяхната готовност за диалог, за разумен диалог, за постигане на решение, което да удовлетворява двете страни и да реши възникналия проблем. Знаете, че движение днес със своите действия нееднократно доказа, че винаги търси диалог, а не конфронтация с властите и институциите, когато работи за разрешаване на проблемите на гражданите. Като гражданска и надпартийна структура, Гражданско движение днес не е обвързано с никакви политически сили и категорично се разграничава от опитите проблемите на гражданите да бъдат политизирани. Разграничаваме се от всякакви провокации, които нагнетяват напрежение и не допринасят за разрешаване на проблема, а само за допринасят за партийните интереси на тези, които правят тези неща, не допринасят за гражданските очаквания и потребности. Като движение, което обединява неправителствени организации и граждани, Гражданско движение днес търси диалог, конструктивен диалог единствено и само в интерес на гражданското общество. Благодаря.
Пардон. Някакви въпроси имате? Да, господин Желев. Допълнение от буквално 2 изречения. Когато се подготвих по темата и търсих някакви неща в интернет, бях абсолютно изумен, че защото преди това не съм следил действително полемиката много активно, бях много изумен, че такова решение Столична община взима без оценка на въздействието. Ако това е така, защото аз го прочетох някъде, просто, ако това е така, не знам, това най-меко казано е страшна дилетантщина. И съм безкрайно учуден. И в този смисъл, така, проведеното от Движение Днес и нас изследване, един много мъничък принос, защото по принцип една такава оценка на въздействието би трябвало да включва изследване на нагласите, настроенията на хората и очакванията за промени, които те имат и това как те ще им се отразят. Но разбира се, оценката на въздействието включва и много други, не по-малко, а дори по-важни неща, които очевидно столичната управа не си е дала труда да направи. Благодаря. Моля ви за някакви въпроси. Има ли въпроси? Добър ден, Николай Кърнов от БГНС. Искам да питам колко хора участваха в проучването ви и другият ми въпрос е колко хора са се подписали до момента в двете подписки за отмяната на синята зона? Да, на първия въпрос, господин Желев. 1303 души са тези, които са отговорили за една седмица. Счетохме, че това е брой, който ни удовлетворява и затова след 7 дни прекратихме анкетата. Госпожа Николова. Относно броя на подписалите се, информация към снощи около 30 000, между 29 и 30. Не, това е само за отмяна на наредбата. Да. Други въпроси? Христо Воденов, БТА. Смятате ли да направите подобни анкети и за другите повишения на цените, защото това паркирането е окей, обаче скочи тока, парното скача, другите неща. Смятате ли агенцията ме интересува? Ами ние за да направим тези неща, все пак някой трябва да ни ги възложи. Освен това, мен не ми се правят анкети за нещо, което поражда така, очевидно недоволство. Какво да питаме хората? Дали са окей с това, че растат цените ми? В такъв случай, добре, аз току-що се сетих. Това кой го възложи и кой го плати всъщност? Това е съвместна инициатива на Движение Днес и нашата агенция, но и с цел минимизиране на разходите ние сме заложили на тази онлайн анкета, която е много по-евтина, отколкото класическите фейс-то-фейс интервюта. Но пък достатъчно добра и представителна за един град с толкова високо проникване на интернет като София. А резултатите от тази анкета ще бъдат ли използвани пред Столичния общински съвет? Това е решение на Движение Днес, които си контактуват с Столичния общински съвет. Аз си мисля, че подписките са сигурно далеч сериозен от гледна точка на броя хора, които участват в тях, инструмент за натиск върху общината. Но пък от друга страна, да, те не са числа, те не са дялове, не са проценти. А тези проценти, които ние получихме, действително би трябвало да накарат общинската управа да се замисли. Така или иначе те ще стигнат чрез медиите до тях, може би чрез сайта на Движение Днес, а може би ще им бъдат предоставени на хартия като анализ. Така или иначе това не е тайна, ето ние го представяме пред медиите и ако представителите на Столична община искат да го получат, няма никакъв проблем да им бъде предоставено. Други въпроси? Въпросът е, че тази анкета трябваше да направят те. Много
преди това и сега, като видях, че хората са недоволни, какво следва? Конфронтация. Закривам пресконференцията.